Сещаш ли тук да 7 часа? Коя улица? Ами трябва да се разпределят. Да, дълго е нагоре. Добре. Според вас, така по-рано кой е най-важен човек? Кой е най-важен човек? Ако имате желание, За самата тебе, кое ти е най-важно? сигурно съм, че ако дойдеш, няма да чувстваш никакво. И всички ето това спременето ще падне. И ще си много спокойно. Сигурна съм, ако дойдеш. Има един представа за децата, да се стажат има учителка. Ела, много ли? Да чуя малко. Ами ела, се почувстваш много добре при Бог. Знаеш, че е последния Там 16. Разберете ми, че един ден ще търси съгласа. Ще много цели. Затвориха ли са няма да имаш и колко да крещиш, и колко да се молиш, тогава е оставаш тук на вечна земя. Слушайте. Понеже каква ще се ползва човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек в замяна на живота си? Понеже каква полза? Аз съм болен. С много туристи. Ти вече виждаш от една гледна точка, че хората искат да пътуват с теб, да с тях. И ти става интересно, забавно, става ти приятно и ти по някакъв път... И аз съм била от света, разбрах истината за Бога. Според вас какво е вяра? Вяра. Вера да вярвим на Господ, да ни помага, да сме живи, здрави, да не сме болни. Това е. Аз искам да подадете вяра. Вярата може ли да може? Пътувате ли често? Отивате ли до някъде, до пазар, нещо с кола? Да, с кола. Така, представете си, качвате се в една кола. И искате да отидете на пазара, да пазарувате. Виждате ли, че вие сте в пазар? Качвате се в кола. Виждате ли, че вие сте вече там? Не виждате. Вие се качвате, но не виждате, че сте на пазар. Но какво правят? Вярвате? Много хора ми казаха. Вярвате, че достигнете там. Вярвате, имате вяра, че ще достигнете. Значи влизаш в църква, забравя за проблеми. Вярата е нещо. Значи Бог прави така, че те запусва със Святия си Дух и маха товар от тебе, проблемите, разправите, трудностите. Как да ти кажем? Просто се чувстваш нов човек. няма работа да Нов човек се чувстваш. Трябва си на църква и... Да, 8 часа ще има хубави песни, хубава проповед. Ако имаш мъж и него да го види, тук кончите някой друг. Елата е много шеф. Защото те много хора идваха вкъщи за баща ми, че той е болен на захар, диабет. Значи... И се го викаха, ама той не идва по такива работи по църква и не иска. Значи не допускайте да се случи нещо лошо с вашето семейство или с вашите деца и да го потърсите. Значи хубаво е, когато идват в църквата, нали, с твоето семейство. Меджа нама, как чурукаски си. Те са ни гости от Дупница, леле. Не са от Дупница. Святи Татко, благодарим ти, Господи, се намираме в този дом. Моля те, Господи, ти благослови тези две жени, които стъпват. Моля те, Господи, благослови цялото първенкинство и всички деца. Моля те, Господи, за този човек Златко. Господи, ние не го познаваме, но ние сме сигурни, че ти знаеш на благодата в какъв е случай. Моля те, Господи, ти го прикосни и го изцели за прослава на Твоето име.
Моля те, Господи, помогни тези хора да започнат да прощават Твоя молитвен дом. Господи, ние ги оставим изцяло в Твоите ръце, да бъде Твоята воля да всичко, а не нашата. Амин. Амин. И добре. Понякога, ама децата повече. Добре, седне. Заповядайте, седайте. Седнете ви, седнете ви. Седи, не до сега, аз съм по-млада. Ти си по-стар. Седнете, искам да си поговорим малко с вас, да ви чуем, да кажем нещо за Бога. Ма сядайте, Седнете, моля. Сега ще се отвътре столова. Ние нашите ходят на църква. Валерия, там, Дора, на Дупица ходят там на... Тя вярваща надо. Тя вярва. Ма тя и нещо говоря. Ми казах да седат. Чела съм дрина. Говорим, че вера в Бога. На църквата не отива. Насърчени шкафа. Елате да научи. Ама е не Колко е църквата? От От 8 часа. От 8 часа. Значи 8 некъде 15 до 20 може да дойдете да послушате малко песни. По-раничко. Може да ви попитам нещо? Да. Според вас, това е най-важно за човек. Живота и Бога. Истина. Да, За човека най-важно е здравето. да. Кой иска да е Бог? Да, здравето. Никой не иска да е Имаш ли Бог. пари, богатство, нямаш ли Няма, здраве. не, пари не са никъде. Здравко беше много. Браво те на Искате да видим в Библията какво казва за това нещо. Да чуваш какво говори. В Матей 16 глава и там 26 стих се казва така. Матей 16 глава 26 стих. Понеже какво ще се ползва за човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек за замяна на живота си? Ако имам купища пари, Не, диаманти, няма. аз съм Здравето болен, по-добре няма има никъде. болест, Да, ще ме ползвате? не, здравето е най-добре. Ще ми помогнете тези пари? Не. Кой е този, който дарява живот? Господа ни дарва Наистина. здравето, Бог ни живот дава живот. и пари, злато, всичко в блато отива. Той Човек е казва, здрав. аз съм пътят, истината и живота. Да. Живота. Казва, че вашите деца са вярващи. Да. Да. Нали? А вие посещавате деца? Значи Да посещавам вера има си някои в Бога. хора, които си имат пари, имат си хубава къщичка, всичко им е 6. И е така, като ги посещаваме и им говориме за Бог, да, обаче те са си спокойни, разбираш ли, имат си Да, всичко. има си всичко. Това, нали, хубаво е да си имаш, нали, удобство, да си имаш пари, нали, хубаво е. Нали Бог помага, за да имаш Нали, тия Бог пари. помага, за да имаш, да. Но ние чакаме просто нещо да се случи. И тогава да търсим Бога. А не е така. Трябва, когато, нали, има си всичко, трябва да търсиш и Бога. Не само при нужди. Разбираш ли? Не само понекога да кажеш пущи Боже, що не може. Трябва винаги да търсим Господ. Защото много малко благодатно време ни остава. Почти всичко, не почти, нали всичко, но много неща вече от Библията се случват, разбирате ли? И много малко време ни остава. Защото ние сега си мислиме, че по някакъв Бог, нали, някакъв мислим, че не съществува. Разбирате, къде е Бог, защото те не го усещат, те не го виждат и те си мислят, че няма Бог. Но един ден, когато ще настъпи времето той да дойде, всички ще викат към него, но той дали ще чува, дали ще ги... Той ще каже, но аз вас не ви познавам. Да, браво, Сега, когато по човек всичко му е 6, значи нещо не е добре с Бог. да. Значи не може всеки да каже всичко му е 6. Значи ти ме да го видиш външно, че всичко му е 6. Да, но той си знал Сега, вътре как му. никой не знае кой как да понася. Така е. Нашето тяло е човешки храм. А и Божий храм. Не човешки, нашето тяло е Божий храм. Значи, ние сме солта на земята. Никой не гледа това какво прави, че този
Никога не трябва да гледаме на хората. Когато някой вярваш, стъпи някъде на грешно теле, някъде, просто туш бяга, виж какво направи. Виж, значи не смисъл на земята. Принцип. Защото никой не наблюдават какво прави невярващия, всеки гледат какво прави вярващия. Не сме за пример. Всеки наблюдавани сме по духа. Знаете ли примерно на Йов? Сигурно съм, че го знаеш. Аз по принцип по Стария завет не го чета, защото по принцип Стария завет е за получение, Новия завет е за изпълнение. А целият нов завет лежи върху това. Обичаш ближния, както обичаш себе си. Значи, ако обичаш ближния както себе си, ти не би сторил злоба. По този начин се изпълняваш 10 Божии заповеди. Когато ти налагаш на някого нещо, то излиза, че ти му налагаш, а пък Господ каза, че той няма никакви... Не се меши. Просто не те задължава. Той ти казва живееш. Да, той ти показва. Той ти показва. Виж, всеки от от нас Стария има завет свободна е за воля. получение и казва колко добър е Бог. Колко лош може да бъде Бог. Разбираш? Защото има и полинери, зарази, когато... Да, то всички белези вече почти ги имаме. В откровението на Йоанна, да, идват белезите. Че брата си шамбази, нали майка си... Войни, народ, против народ. Така. Значи това го има злаги с всичко. Значи, починаха да се отварят. Един по един. Наводнение, земетресения, жлега, мор и... Те, виж, мили Татко Исусе, благодаря, че ние сме в това семейство, Господи. Моля те сега, Ти им дай здраве, щастие, Господи. Господи, Ти бъди в техните сърца, Господи. Моля те сега, Ти ги опази и ги закрили. Слава, чест, величие да бъда пред Тебе, не че съм достоен. Амин. Амин. Бог да бъде с вас и Неговите благословения във вашия дом. Да помогне за всичко. Каквото има нужда в семейството. За здравето на Еврото. Да. Разбирателство. Да може да ме пусне да ходим в църква. Това най-вече. Да искам. Ако не искаш от сърце да дошла, Не точно. Бог Да. ще види твоята ревност и ще... Да, аз искам. Да. Колео! Айде, братко, ела да се помолим Ела заедно. тук. Байде, ела тук и ти, бе. Той ми Тя се обича моли такива за работи. всички нас. Да. Например, да ви кажа един случай, дъщеря ми 2 дена беше в болницата. И тя ми вика, мамо, от тук я закарах така лекнала. Бодежи в корем. И тя ми вика, мамо, като влязохме в бързата помощ и молитвата ми беше за Бога да ми помага да не ме оперират. Виж, настръхва. И ценно, че Бог я чул. Значи ние сме си такива хората. Чакаме последния момент да се случи нещо и тогава... Да, ма тя си ходи на църква. Сега пак, тя малка на 7 години. Той ги знае моите деца. И родителите трябва да са... Единственият човек, който няма работа с Бога е моя машина, че аз, Защото- дъщеря ми там си пораснал, жени се пак църквата. Сина ми сега се прибери изморен от работа. Фърга дрехите в банята, айде на църквата. Добре. Вижте да почитаме един стих. От кой? Така. От Исаия ли? Исаия 41 от 10. Така. Не бой се. Не бой се, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм твоя Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна. Да, ще ти подпра с праведна си десница. Това е едно прекрасно обещание, което Аз си казва. чета Библията всека вечер, моята Значи дечка друго е като те забранява да не ходиш, а друго е ти като имаш желание да отидеш. Аз имам, аз колко бой съм имала за това нещо и вече се спрях, не мога да наделя на него. Даже на дъщеря ми книгите, кога беше, нали, момиче, още не се е женила, тя си ходеше. Те я знаят, тя там си порасна. И накрая, знаеш ли го, една вечер се прибира пиян и тя си чете Библията. Взима ги в печката. И на втория ден отива той и купува, че той видя, че тя не се отказа. Даже тя се кръщава в нашата църква, водно кръщение. Нали така му викат? Не знам. И той вече тогава я пусне, като се ожени си, продължава още там, на Кюстендил. Аз съм доволна от Бога много, понеже кога съм се помолила, кога съм го извикала, все ми беше на помощ. Честно, пред Бога.
И сега дъщеря ми каза, като се прибрахме, мамо вика, само като чух, че ще им, нали, казаха за операция, тя се помоли и вика, Господ ми помогна. После за кръв, Боже, помогни ми да не ми взимат кръв. И се случи това нещо, защото тя се бие тежък. И ми вика, мамо, пък ми помага. Викам, да. Добре, но знаеш ли, че е нужно ние да покажем нашата благодарност? Аз винаги си. А как може да покажеш? Винаги вкъщи е така, пено съм те на стечка се моля. И винаги ми помага, че. Да разнасяш добрата вест, за да може да донесеш и още души за спасение. Тя я каза там на другите. Моята малката на 7 години. 10 ден. Ти си майка, би трябвало да видиш да кажеш на тази сфера текста. За да може много майки да се насърчат от тебе, разбираш ли? Аз много обичам вода, честно предваря. Добре, за това те очакваме. Очакваме те към 8 часа. Малко време да Ела, се събуди. помоли се и ще видиш Бог как ще направи чудо да дойдеш ти на църквата вечер. Стига да имаш желание и... Аз го имам това желание винаги. Аз ще се помоля за теб. Извинявам се. Айде. Святи татко, моля ти Господи тази възможност да срещна моята сестра. Моля те Господи, ти благослови нейния дом. Моли Господи на първо място да имат здраве, любов, смирение, Татко Исусе. Моля те Господи, ти премахни всичко нечисто от нейния дом. Нека да цари Твоя мир и Твоята любов. Моля те Господи, благослови нейните деца, там където са благослови внуците и Татко Исусе. Моля те Господи за нейния съпруг. Моли Господи, той да може да я пуска на църква. Моли Господи, един ден те да са заедно в Твоя молитвен дом. Отче мой, аз го представям на Твоите ръце. Моля те Господи, Ти ги закрили, пази и би на тях. Да бъде Твоята воля за всичко ми вашата. Амин. Амин. Ми добре. Благодаря. Да бъде съдена сестра. Заповядай. Имаш възможност. Всичко е възможно. Така ние се благодаряваме. Само едно ще ви кажем. Значи това не е случайно, защото ние сме във вашия дом. Замислете се. Чао. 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 Как се вие? Посещавате ли църква? Идвате ли? Работата ги пречи или какво? Ами работата е интересна и силната работа ми пречи. Защото работим и събота и петък се работи. Да, по принцип ваше тук се е с търговия, такива работи и то. Не, че ние се занимаваме с търговия. Ние не сме занимавали. Защото ние се отиваме горе да си пишем, да си изкарваме. Не си излезнаме, не си изкарваме. Не сме зависими от никой, нали? Да, добре, да. Според вас, какво е най-важно за човек? Здравето е най-важното и да вярваш в Бог. Според мен. Абе, вие ми изумявате всеки път. Наистина. Аз ви казах, че Буколък е духовно, физически такъв. Вярват много. Абе, как ако не вярва, нали? Ако реши той да не ти опръща в вина, някой да е толкова такова. Знаете ли колко хора има и казват, Бог не ми трябва. Има такива. Бог не ми трябва, казват. Аз имам пари, имам коли, имам толкова много у вас. Защо ми е Бог? Аз имам толкова много неща. Има, защото такива 3-4 деца съм ги слушал, ги пцува, нали, така, от Господ. И аз казвам, че по някакъв път ще се Има си Господ. Разбира се. То самата природа, вижте, всичко свидетелства за него. Много хора, нали, казват, не ми трябва Бог, защото аз имам пари, имам всичко. Дали това е най-важно? Дали това е най-важното? Не, като казва тя, живота е най-важен. Ако имаш купища пари, а си болен от такава болест, която не можеш да си атакуваш, ще ти се те пари. какво? Не ти трябва парите. На теб трябва здравето. А здравето идва от този, който не е сътворил. А кой ни е сътворил? Единствено Бог. Но ние как се благодаряваме на нашия Спасител? На нашия Сътворител? Не, братле, не се притеснявай, не. Това, че сме в твоя дом, това, че си говорим, това нас ни радва, разбираш ли? Искам да кажем, че в 8 часа се събираме в църквата. Ако имате желание, може да дойдете и време. Просто за 1 час. Но сега
Да, сега от 8. Сега е 7. След един час най-късно може да дойдете. Ще видите колко ще е хубаво. Ще видите как всички нужди и проблеми, къде имате, всичко ще паднат на Господи. Се почувствате много добре. Виждам, че сте си млади и много прекрасно семейство. Ако сте си при Бог, това ще е пътчето. Той четем един стих. Скоро. Стиха е поканата на Йов. Там се казва така. Приятели се с Бог. Спасиш ти и целият ти дом. Бог ви казва, искам да ви бъда приятел. Бог казва, ако днес чуеш моята вест, не закоравявай сърцето си, а ме приеми за свой личен спасител. Забелязвате ли напоследък колко неща стават в света? Колко болести, колко трусове, какви неща идват върху нас. Но сякаш хората спът и не виждат. Да знаете, че ние сме в последното време. И сега е момента, когато ние да се обърнем към нашия Бог. Не знам дали знаете, има една притча за стотната овца. Не я знаете. Аз ще ви разкажа. Един овчар имал 100 овце. 100 овце. Но не знаено как една от овцете е избягала. Една от овцете е избягала. И той решава да остави тези 99, да тръгне да търси едната овца. Тръгва по горите, по планините, търси натам, насам. И в един миг овцата се появява. Той е радостен, че я вижда, отива, прегръща я, хваща я и я дига на раменете си и отвежда пред другите и казва: ето това е моята овца, аз се намерих. Защо ви разказвам тази притча? Вие сте стотната овца. Вие сте стотната овца. Бог оставя 99 и идва да потърси вас. Стотната овца. Тази овца сте вие. Бог иска да ви намери. Помогнете Той да ви намери. Когато Той ви намери, ще ви прегърне и ще ви дигне на своите рамене. Когато ние сме по-близко до Бог, нищо няма да ни липсва. Нито храната, нито водата, нито здравето. Бог казва: поставете ме на първо място и всичко друго ще ви се прибави. Аз знам какви са вашите нужди. В 1 Петро 5 глава 7 стих се казва така: и всяка ваша грижа възвържете на мен, защото аз се грижа за вас. Бог казва, ако имаш трудности, проблеми, просто моли се, кажи своята нужда. Аз съм този, който се грижи за вас. Аз ще ви помогна. Така че сега е момента да приемем Бог. Не утре, не след година, защото може тогава да е късно. Бог сега подава ръката към вас. Ето, по принцип, ние пак знаем и като си има Господ. Да, но... Ясно, преди е Ама не, че учиме за църквата, не, че постоянно и той си личи, когато има. Има нужди да ти помага, има нужди, че не може да ти помага. Просто каквото да се случи, ето, гледаш и Господ това. Разбира се. И по някакъв път Господ дава изпитание да види Така сега, преди месец вече има. Прибираме се отгоре от сметището съботно време. Значи аз казвам на една жена да се качва на каруцата. Качихме се аз, тя с бащина. 4 души. И от тук надолу си карам шантъл малко. Аз по принцип така си карам. Може би до сега все така си минавам. И тук така се пробърнахме, чупи си крака. Сега искат да правят операции, такива работи, ама само че казаха, че ако държи 2-3 месеца повече това липсата, може да зарасне и да отмине.
И сега чакаме само на това да се надяваме. Ще Иначе не на празно Бог ни изпрати тук, за да може да дойдете в молитвения дом и да се помолите за нея. Значи аз не един път. Казвам, че тук близките, как почнем да карам аз скоро, защото преди това казаха по-големите братя, но как почнах аз да карам. Постоянно се обръщам се такова, защото аз постоянно си карам силно, не ме интересува, нали, надолу, нагоре ли. Все той се отървава. Винаги, когато тръгваш някъде, трябва винаги да се молиш. Аз съм благодаря много, че винаги ме... Боже, ти виждаш аз къде отивам. Благослови пътя ми, благослови да се пребериме живи и здрави. Ние сутрин, като е Господ, ние отзад, така казваме. Като тръгваме, нали, защото по такава работа, нашата работа е така опасна, че няма начин, може да е нещо, но ти падне нещо на главата, нали, нещо и... като иде за мен, нали, си казваме, Господ, пред ни отзад, да ни пази, нали. Точно. Просто ние при нас, те, дето отиваме горе на светището, почти всички знаем, че има Господ. Ама ние не учим, защото, например, как знаем събота си, вие си вардите, събота, петък. Неделя не вардите, защото неделя знам, че не е. Добре, вие до колко часа на Ми, например, там нямаш чорбашия, колкото и... Точно, къщи. Църквата в 8 часа. Спокойно Няма може... ти като не вардиш. Виж, това не е Това не е задължително, примерно. Не може веднага нещо ходиш в църквата, как ти правиш това, спираш. Не, Точно. това е леко постепенно. По-леко ти самата ще кажеш, ама аз трябва това. И самата без да знаеш, без да усетиш нищо. Първо, искаш да гледаш телевизия. Събота искаш да гледаш телевизия. И ти ще знаеш след това, че не искаш да гледаш, разбираш ли? Знаете ли, аз в началото, например, в моето служение, не бях кръстен, но посещавах църква. В момента ние не сме кръстни, Да. Мишлечката ми е кръстна. Не посещавах църквата. Той, поне ще извиняваш като кръстна. Поне взимаме били, че как те кръщаваме, може би 7-8 месеца да чукнем на дърво и как не е влезнал в болница. Час сега е влезнал за тези 7-8 месеца. Изисква се и от вас и вие да сте си създаденците в църквата. Защото знаете, че родител как ще го боли за детето и Бог така няма кой да го боли за детето. Затова знаете, че Бог удара там, където най-много боли. Вие не трябва да го допускате, защото после вие виждате на вашето дете мъката, не разбирате ли? Защо да гледаш на детето си мъката, като един час ти е достатъчно да чуеш благи думи за спасение, разбираш ли? Имаш комшии, нали? Ако има желание, хайде да отидем на църква, какво ще ни стане? За един час, представете си Бог, още колко време ще ни чака да бъдем готови. Но Той казва, че е съвсем малко благодатно време ни остава вече. И ние трябва да се приготвим за небесното царство. Защото после Той затваря вратите и не може вече колко и да викаш, колко и да крещиш. Той ще каже, не ви познавам. Вижте какво казва Библията в Еремия, 29 глава, 11 стих. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Значи, Бог иска да ни даде много добро бъдеще. Той ни дава една надежда. Каква е нашата надежда? Че Исус Христос ще се завърне и ще премахне всички тези неща, болести, плачене, толкова много труд, толкова много мъка забелязваме. Това е нашата надежда, да дойде Бог и да ни даде един вечен живот. Той е едно бъдеще, но не бъдеще на земята. Тук е временно. Ние сме гости на тази планета. За нас има нещо по-красиво. Бог ни е приготвил. Нищо не е вечно и нищо не е нещо. Дори тялото, където го носиш, не е твое. Тук иска да ви кажа, че Бог ви дава втора възможност да дойдете, да имате надежда, да вярвате в Него.
Кой ще ви стане в събота, ако не работите и да дойдете на църква? Бог ще ви отвои, отрои парите, разбирате ли? На мен ми се е случва много пъти така с моят съпруг. Викам, отивай в събота на работа, ще видиш Бог как ще направи чудо, ще ти ги върне тези пари двойно и тройно. И той ме послуша един ден и наистина така. Останахме в петък без хляб, без пари, без нищо. Защото ние, нали, той иска да отиде в събота да работи, за да може на вечерта да имаме. И аз му казвам, не отивай. Виж Бог как ще се погрижи за всичко. И той ми послушано отиде и не знам, може би след половин час, не знам, Бог изпрати ангел, вика, ето ви тези пари, шефа, вика, ти плаща. Шефа ти плаща. А какъв шеф? Той не е работил никъде, никакви пари няма да взима, разбираш ли? Ето ти вика, Данчо, човек ти дава тези пари. И ние сега се гледаме с него, викам, откъде имаш тези пари? Ти нещо, викам, криеш от мен. И той не, как вика, аз нямам такова нещо, аз нямам да си им пари, не съм работил с тези хора. Значи вижте Бог как се грижи за нас. Как се грижи за нас. Добре, да кажа за какво да се помолим. Ако е нужда, нещо. Мили Татко, заставаме пред Теб и Те благодарим за всичко, което прави за нас. Моля се Боже, Ти благослови това семейство. Дай му това, което се нуждаят. Моля се Боже, Ти изцели дъщерята Ти, виждаш, че е болна. Моля се Боже за неговата майка, Ти изцели. Ти виждаш, че не е добре. Моля се Боже, Те да Те приемат за личен спасител. Моля се Татко, Ти ги приведи в Твоя молитвен дом. Бъди с Тях. Амин. И добре, Бог да бъде с вас и Неговия мир във вашия дом. Знаете ли си Исус Христос какво е направил за нас? Знаете ли какво направи Исус Христос за нас? Не, това. А ти знаеш? Не. Благодаря Ти, велики Създателю, за това, че сме излезнали да работиме за Твоята нива. Благослови Татко Небесни, сега семейството, където се намираме. Помогни, благослови това детенце, благослови неговата майка. Доведи ги, Татко Небесни, в Твоя молитвен дом. Заради Христа си помолих. Амин. Здравейте! Напред си слон, Чичо, каза си църква, качвана ми църква по сайто. Други сайтове никак чваме. Добре бе, Чичо, няма. Ти влизам с казан тук. Чао!